Hari di Ram in Ram, borghe del vento, il tuo richiamo. Blu canari, attendi in vano, che torni al nido, che andò lontano. Ogni fior del mio giardino, sullo stelo s'è reclinato, ed ascolta intimidito la tua favola corrata. Sopra i rami del gran pino, del tuo nido dimenticato, so d'essere disperato, il richiamo era partito. Blu canari, canari. Il tronco ti sento amico del mio rimpianto. Blu, blu, blu canari, qui, qui, qui si perde l'eco. Se piango canto al tramontar, qui, qui ripeti la vento. Blu, blu, blu canari, qui, qui, qui si perde l'eco. Se piango canto al tramontar, qui, qui ripeti la vento. Защото все пак си аматьорска група и трудно е да се поддържа. Крумка е члена на управителния съвет на сдружение Фотет Пловдив, Крум Хаджиев, и припомни, че всички са аматьори на този етап, което е наистина така. Поради тази причина ръководството на Ботев няма как да сключва дългосрочни, всъщност няма как да сключва въобще професионални договори с играчите. Това може да стане най-рано лятото. Бях се чули някакви отзиви, че все пак е възможно да бъдат подписани някакви договори с футболистите, които да ги задържат в Ботев Пловдив, ти като юрист. Е, Ботев, аз не съм юрист. Добре, близо. Четоводител и не знам, честно да си кажа, не знам какви са разпоредбите в професионалния футбол. Със сигурност има някои особености. Предполагам, че няма да имат стойност, докато отбора няма професионален статут. Може да имат стойност само някакви предварителни договори, което мисля, че също юридически би могло да се оформи, но за това нещо най-добре е да се посъветваме на полувремето. Някой юрист. Да, да. Разбира се. Uh,
в момента, ако приемем, че на терена има известно успокояване на играта, се си позволя да разкажа най-интересна случка от снощи, от нощен Пловдив. Всъщност случката започва малко по-рано през деня, когато в провеждащия се филмов фестивал в Пловдив, София Филм Фест в Пловдив, беше представен и прожектиран филма на Стефан Вълдобрев Манчестър Юнайтед от Свищов. Самия Стефан Вълдобрев беше гост на фестивала и имаше среща с зрителите на този филм. По-късно Стефан Вълдобрев беше гост на клуб Алкохол в Пловдив. Николай Манчев, извинявай, че те прекъсвам, загуби неприятно тази топка, но добре, че не са концентрирани играчите на Димитър Гав. Да, по-късно Стефан Вълдобрев беше гост на клуб Алкохол в Пловдив, където с помощта на една пловдивска, на един пловдивски състав, сътвори великолепно шоу със свои песни. Най-интересното дойде в края, когато в унисон с прожекцията на филма му започна да пее химна на Манчестър Юнайтед. И когато изпя в първия ред от химна Glory, Glory, Man United, и на следващите три пъти вместо Манчестър Юнайтед прозвуча Glory, Glory, Ботев Пловдив. Не знае защо, но нека да последим. Николай Манчев, Николай Манчев, и със съжаление на 20 см от гредата кръвпича топката, изстрелена от Николай Манчев, поредна опасност за Ботев. Чуто има, че беше доста добър. Ако беше очертанието на вратата, почти сигурно съм, че ще бъде гол. Данчо Минев, между другото, леко се усети в наказателното поле пред тази ситуация. Само да завърша, в крайна сметка около 120 посетители на клуба, в който беше концерт на Стефан Вълдобрев. По-голямата част от тях станаха много приятно изненадани от това заиграване с химна на Ман Юнайтед и с името на Ботев Пловдив. Стефан Вълдобрев е футболен фен, роден в Стара Загора и е фен на Берое. Не знам защо избра да си пее за Ботев Пловдив, но удоволствието беше огромно. Връщаме се на терена, където Тодор Тимонов не центрира по много добър начин една топка и аут. Вие положите на стадион Христо Ботев този път са по-пълни от обичайното, но за жалост си го обяснявам с лошото време навън. Да, логично е. Даже и нашия екип е в пълен състав. Под козирката на стадиона. Спомням си, че предния мач на Ботев срещу Димитровград, който се проведе тук на стадион Христо Ботев, беше за купата на България и след равенство 2 на 2 в редовното време Ботев Пловдив загуби след изпълнение на ДУСПИ. Този мач също се игра при лоши атмосферни условия и при кален наводнен терен. Явно на Димитровград им върви в Пловдив. Спомням си добре този мач и няма да го забравя скоро. Доста от мачките свързани с Ботев Пловдив през тази година бяха убити тогава. Те до къде стигнаха между другото в купата Димитровград? Имаш ли информация? Не. Почти сигурно веднага след нас са отпаднали.
Браво, Светли Асенов. Тимоли. Резултата за удоволствие на около 3000 фенове. Доста хладнокръвно отиграване беше. Текуща медията на Светла Асенов трябва да му купи риза. Сега проверих, точно както предположихме, следващия кръг за купата. Просто си отпаднали безславно с 0 на 2 от Лудогорец, даже няма да се очуда и да се полегнали. Лудогорец е един от отборите, влезли вече в историята на Боби Клоди, в статистиката, с един интересен трансфер през зимата пауза. Скоро поне не е имало такова унижение като въпросния трансфер. Поне от времето на човека, чието име не искам да споменавам дори. Ами, случват се всякакви неща в израстването на един отбор. Боти Плой все още е отбор, който се гради. И дори си мисля, че ако се върнем малко по-назад в темата на нашия разговор, отпадането за купата на България, може би не беше чак толкова лошо, или ако трябва да намерим и положителното в загубата от Димитровград, е, че Ботев не беше готов тогава, към ония момент, да се бори с големите отбори и може би спестихме конфузен резултат срещу отбор от Бейли от тази група. А дали вече можем да се борим, как е според теб? Ами... Чудесен пас отново на Манчев. Видя открит Наско Курдов по крилото, но имаше на сантиметри засада. Беше засада. Дали можем да се борим? Мисля, че съвсем скоро ще разберем, защото ако не се случи някакво чудо, Боди Плой ще бъде в Б-група през следващия шампионат и още от август месец ще видим докъде сме стигнали. Дали отборите от две група могат да бъдат въобще някакъв барометър? Еми, при разликата в точките между Ботев и втория в класирането, очевидно не. Но в подготовката на отбора през зимата много интересен беше матч срещу любимец тук на Стенок Христо Ботев, където гостите от Любимец, които са един от, можем да кажем, добрите отбори в Б-група, изнесоха лекция на жълто-черните, с която показаха, че ни предстои много работа, за да стигнем до положение да бъдем сред най-добрите в Б-група. А сега имате късмета и удоволствие да гледате хореографията, която е подготвена на трибуна Изток. Това е нещо много от Германия. Това са пет нови димки, военни, които трябва да горят много време.
Добре, сега ще видим обаче дали са толкова качествени, колкото очакваме да видим. Ами почваме да засичаме. И тук са 10 секунди. Това е между тренировка за просто 20 пак ли, 5 пъти. Васко Хирезиев ни информира, че става въпрос за 20 пак ли. Ако си разпай толкова качествено, трябва да прекрати матч в момента. Надяваме се да се прекрати матча, обичаме да... Тодор Тимонов с великолепно на место. Е, дигна отбор! Тодор Тимонов. Тодор Тимонов. Уникален, уникален. Тодорки стил. Тодорки е дълна защита, около дълна защита на Димитър Врат. И ето, допълнен изстрел. Гост 2-0 за Волта Холнин в 34-та минута на срещата. Невероятен гол, те бъде гледане повторението на това изпълнение. Въобще не разбрах какво става защитниците и вратаря на Димитров град, ако питаш мен. А динките Вашко наистина не са толкова лоши. Никак не са лоши. Вашко Василев, ако не ме лъжи в очите, това почва да загрява любимеца, бивши любимец. Сами виждате какво се вижда на терена. Почти нищо. Али мога да разбера първия си гол в Бот Поро. Василки Резин ще се окаже прав за това, че димките са много сериозни и би трябвало да прекратят мача. Около една четвърт от стадиона се, от терена се вижда от нашето място. Камена Георгиева изглежда притеснена, крачи около тъч линията. Чудесен гол, аз мисля, че сме готови да спечелим Агрупа. Да спечелим Агрупа? Да. Някои наши зрители изразиха желание да гледат 3D. Или поне High Definition, в момента имат тази възможност. Насладете и се. Позицията ни... Мачът не беше прекратен. Да. Играе се. Позицията ни през следващото първенство в Европа ще е великолепна за да стигнем колкото можем по-напред в турнира за Купата на България, защото в срещите срещу отбори от А група ще бъдем домакини. А очевидно, че срещу отбори от Б група няма значение къде играем, защото сме с класа на тях. Може би това ще е най-интересното нещо, което ще се случва до година. Отбор от Б група печелил ли Купата на България? Локомотив Пловдив ще да кажа, тогава Купата от Сърбска армия. Локомотив Пловдив в Б група спечели Купата на Сърбска армия в финал срещу Черпан. Годината, не съм сигурен, 82 или 83-та. Тогава интересно беше, че и другия финалист Черпан също бяха представители на втория ешелон. Коя година казах го? 82 или 83-та може да се провери много лесно. Христо Бонев мисля, че правеше последния сезон за Локомотив Пловдив. И за кой беше в този мач? Ами за Локомотив Пловдив. Ние... Нормално. Фенове на Ботисъл от на моята възраст и... Ти си симпатизан все пак на Реал Мадрид и нас. Да. Не сме имали проблеми никога с Локомотив Пловдив, т.е. големият съперник на Ботев беше Левски. Малко по-назад стоеше ЦСКА и всъщност дербито с Локомотив беше просто едно градско дерби. Това е добре да го напомним, в смисъл с цел те попитах, защото в тези времена не е имало такива неща, в смисъл каквито сега се опитват да въвеждат някои хора от лута, които са чисто избиване на комплекси. И в тази връзка ще ви кажа една неприятна новина, ако вече не сте я разбрали. Вчера се играва мача между Локомотив и Ботев, юношите на Локомотив и Ботев, родени през 1994 година. На Лулута се игра, нашите спечелиха естествено. Но пратеника на официалния сайт и негов приятел, който е бил и фотограф в срещата, е бил нападнат след това от
група, няма да конкретизираме бройка, но сигурно са били над 10 човека. И са били привити. Това е. Са били изпратени в болницата. Да, са изпратени в болницата. Естествено няма никой арестуван. Няма никакви отзиви по случая, но това не е нормално. Момчето е всичко друго, но не бих казал и хулиган, утрас или каквито и да е други такива синоними. Просто отразява мача. Може да виждате неговата работа на сайта academy.botofpolish.bg. Малко хореография да останем. Посещаемо за две група, студено и мрачно време на косъм от валежи. Всъщност валежи, аз когато дойдох в 2 часа на стадиона, се валежи. Колко градуса е според тебе? Колко градуса е според тебе? Според мен е студено. 50. Мисля, че е около 10, а може би по-малко. Със сигурно са по-малко. Само поздрави и поклон на всички фенове, които дойдоха на стадиона. А не са останали в тях да гледат някакви мачове на отбори, намиращи се на хиляди километри. Странно изпълнение на пряк свободен удар, но тази дистанция нямаше какво да направи в 10 км град. Точно 7 градуса е ясно. Аз бих се включил. Може да сформираме една агитка тук на сдружение жълто и черно. Почев ти, какво мислиш, как се струва пеенето на Трибуна Исток? Имаше поредната доза оплаквания и недоволства в форума на Ботев Лодив, за това, че Трибуна Исток не пее единно. На мен, поне тук от централна трибуна на стадион Христо Ботев, ми изглежда много добре. Абсолютно съм съгласен с тебе. Поне аз последните 10 години, освен големите мачове, дори с отборите от тази група по Трибуна Исток не е пяла по такъв начин. И приемам тези забележки, че се правят от хората, които организират нещата, и целта им е просто да подобрят се още повече качество от това, което е в мен. Аз поне каквото съм гледал по мачове от това група, много рядко някой може да доближи това пеене и синхрон и всичко. Тук от централната трибуна са просто перфектни момчета. Само бройка трябва още. Да, днес това е. Може би пък и това е причина за доброто пеене, че компактно е, много компактна е трибуна Исток. А да видим сега нас скоро. Много добро спиране. Опасен рикошет, топката е в игра. И оцели и съдята. Познава червения картон. Тодор Тимонов. Бързо Тодор Тимонов. Съдята е спусна червения си картон. Футболист на Димитров. Вместо да внимава, взе картона и му го вдига. Да. Червен картон за съдята. Не можахте да видите ситуацията. Но бе показан червен картон. Може да се тръгва вече. А между другото, аз не съм дължен да отбележа, че съм със слушалки. Така че трибуна Исток вероятно още по-мощно от това, което чувам аз. По-топло ли ти е така? Със слушалките ли? Да. Нали не мислиш, че следя нивата на звука? Червеният картон бе даден на съдята от футболист на Димитровград. Грешката е вярна.
все повече знамена на пръчки се появяват на трибуни Исток и то не са като тези от минали години, които бяха просто някакви жълти и черни плотове защити един с друг, с доста стилни дизайни и добре изглеждащи. Само си представям пълен стадион Христо Ботев с стотици такива знамена от публиката. Притисни се вратаря на Димитър Грязев. И правилно изчисти. Да. Наско Курдов нещо ми изглежда недостатъчно мотивиран. Иска си гол, ако сказвам и Курдов. За тези от вас, които не са разбрали, още една новина ще кажем, свързана с инфраструктурата на стадион Христо Ботев. От началото на тази седмица започна монтажа на броячи на посетителите по входовете. Нямаше ги все още, нали така? Нямаше ги броячите, но се очаква в най-скоро време да знаем точни бройки за хората, които са влезнали на стадиона. Крумхаджиев ми казва още нещо. Ще се влиза с електронни билети, каквото и да означава това. Предполагам, че означава това, което се прави в почти цяла Европа, за, не само за футболни мачове, изобщо за каквито и да е представления. Да, без има някой, който да ти къса билетчето. По начин подобен на организацията в метрото, да. Просто бояча не те пуска да влезеш, докато не ти разпознае билета. Мит Кулишев изрази единствено притеснение за тези броячи, защото капацитета им бил, колко беше, ти спомнеш, 200 души на... Сметнахме го, че един брояч може за час да допусне около 1000 човека. Така че може би ще се налага по-утрано да се влиза на стадион Христо Ботев. Дори за мачове като днешния, в които има не повече от 4000 души. А на колко хода ще има борячи? На всички ходове са монтирани. Поне... Тоест... Те се монтират, защото не са монтирани. Би трябвало да има поне 4. 6. 6. На трибуна стък е един. Зад таблото е втория. Трети. Трети на светофара. Четвърти на централна трибуна. Централния брой за 2 и може би за гостуващата гитка 1-6. Тоест по тази твоя сметка излиза, че за един час могат да влезнат 6000 души. Да, поне това, което спомням, беше казал Мирко Лишев. Можем да го питаме на полувремето, какво беше точно, какви им бяха параметрите. И край на първото полувреме. Първо време, 2-0 за Ботев. След великолепни голове на Светла Сено в 29-та минута и на Тодор Тимонов в 34-та. 2-0 Ботев Пловдив срещу Димитровград. Правят ми забележка, че сме се изхвърлили за броя на зрителите. Thank you.
Okay.
Thank you.
Ще ги прекъсна. Начало на второто по време. Ботев Ловеч от Димитровград. 2-0 за Ботев след голове на Светли Осенов и Тодор Симонов. Страхотни попадения през първото по време. Наско Курдов е с топката. Наско Курдов. Чудесно се опита да центрира топката към Тодор Симонов, който мисля, че остана изненадан. Владо Баев. Отново минахме бройката от 500 зрители. Това е капацитета до момента в България. Не си мислете, че не проучваме различни други възможности за пряко предаване, пряко телевизионно предаване на мачовете, но са необосновано скъпи на този етап, а още повече се очаква YouTube, как световно известният портал за видео, в най-скоро време да пусне своя система за пряко предаване на различни видови събития и най-вероятно ще ползваме него. Засада на Данчо Минев. Матча може да следите и в LiveScore, който е в сайта. Поддържа се от Тодор Благов, който вече споменахме. Ближи рани точно вкъщи. Да, за съжаление. Вчерашните перемеждия с хората от падналия стадион. Който между другото вече добива доста добър вид. Но стига... Ей, само за Локомотив говорим между другото. Трети път ги споменаваме, стига вече. Ако нямате късмета и сте от тези хора, които ги изхвърля от Justin TV и не могат да гледат пряко мача, единственото, което трябва да направите е да платите $10. Регистрацията важи 10 глупости, един месец. Всъщност може да проверите, много вероятно дори да е по-малко. Уникално спиране на Тодор Тимонов. Много трудна топка. Браво, Димон! И после също много добро центриране, но там защитник на гостите, Живко Митев, успя да изчисти топката. И Васко Гучев се запътва към мястото за изпълнение на глуфудър. Само да довърша. Това е начин. В смисъл, плащате си, не е чак толкова голяма сумата, колкото едно билетче за мача идва и гледате мача безпроблемно и гарантирано. Това е най-доброто, което може да предложим за сега при този ограничен бюджет. $10 на месец е таксата. Сега ще проверя точно да не сме голословни, да кажа колко е точно. Което ако Бултра TV ви достави 4 мача на Ботев Пловдив, означава по $2.50 на мач. Близко до стоеността на билета, ако се Ботев. Но седиш вкъщи, топло? Ами, не. То едва ли някой желая да стои вкъщи на топло, когато е в Пловдив.
но си представям какво е да си извън България и да можеш да гледаш любимия си отбор всяка тайната. Факт. Значи вече имаме информацията, на месец е $10, а има промоция, ако платиш за 3 месеца наведнъж са $26. Добре, Боцев, това означава ли, че ако 1000 души си платят по, 20, по $10 на месец и... Означава, че и 10 000 души да си платят, ще гледат, могат да гледат гарантия. Поне така обещават от сайта, който хоства видеото. А, по какъв начин става излъчването на peer-to-peer на всички мачове от Европа? Защо, примерно, вкъщи аз мога да гледам големите европейски отбори, без да плащам нищо? Обсъдете, проблема е, че на първо време трябва доста по-сериозно. Тодор Тимов се забавлява по лявото крило. Васко Гуджев мина в на обичайния си поза в центъра на халфата линия. Не трябва да дига там. Тодор Тимов се е тегъл тял. Армандо да поспособи. Правилно, вдигам се това да страничния стадия. Наско Кордов в момента на пата беше зад защитата на Димитър Брат. А тук имаше някаква забележка за че сме объркали бройката зрителите на стадион Кислоботов. Аз казах 3000 и поддържам мнението. Успях да се огледам по-внимателно, мисля, че около 3000 човека. Критиката беше по-скоро към моето мнение, където казах, че са 4000. Наистина признавам се, неподготвено си изказах. Но 3 ги има със сигурност. Отново спада една спокойна. Няма нещо желание за игра, така? Или чака си гола? Не е започнал още дъракомаха. Това значи може би да падва търпение. Доста фирми вече са наредили рекламни плана по около терена на стадион Христо Ботев, което радва окото. Ами това само идва да покаже, че когато на един български стадион се случват истински футболни неща, рекламодатели ще се намерят. За всяко пано, което е на стадион Христо Ботев, стоят истински пари, които влизат в бюджета на клуба. Факт. А не както беше по Христово време да седат, просто защото няма кой да има. Точно на почивката си говорихме тук с Теодор Караколев и с Васо Киризиев, че аз за първи път съм гледам матч от централна трибуна, точно под Козирка, за първи път гледам матч на Ботев от тук. Преди предавахме матчовете от коментаторските кабинки, но те вече не съществуват. Та просто си представих как... Добър пас към Манчев и... Фолирам без време. Само челгов удар. За Ботев, представих си как въпросният човек, за който ти напомни, е идвал тук, стоява на централна трибуна и 5-6 хиляди зрители на стадиона са викали срещу него и са го псували, а до него е имало гости, приятели, познати, роднини негови. Как е изкарвал всеки матч в тази обстановка, просто ми е странно. Служи, безкрайните си лъжи.
Малко по-груба игра допуска съдията, което мен лично ми харесва. Да, доста пъти спести на късното на мача. Така като казахме, че има нови пана, добре да ги споменем, кои са все пак, защо да не направим филмите. Новите пана са на Пепси, както вече всички сте разбрали, и някаква нова фирма виждам там, Водолей 2000. Доставка на минерални води. Най-вероятно е свързано нещо с Пепси. На няколко пъти тук на трибуната се чува недоволство от играта на Скурдов. И макар че централен нападател на Ботев няма гол още в днешна среща, и както и в сегашна ситуация, той показа, че освен да бележи голове, може да играе и за отбора. На няколко пъти през първото време чудесно увлича защитници и остава свободни пространства на халфовете на Ботев. Сега е едно скрито нарушение, което обаче съдята много добре забеляза. Данчо Минев. Не се предава Димитровград. В сравнение с други отбори, които сме гледали, при резултат на 2-0 вече по съвсем друг начин играят. Ами, тяхното представяне, пак ако се върнем на матча за купата на България, беше блестящо на Стоян Христо Ботев с много различни. В началото на второто по време Тодор Тимов тук на футболен език счупи няколко кръста по ляво в кръва на Ботев. Сега видяхме, че Николай Манчев пък е започнал по дясното да прави същото. Имам чувство, че след края на матча част от хумористите на Митрогляд ще имат сериозни проблеми с кръстовете. Удоволствие да гледа такава игра. Не забравям, че сме в група, но все пак удоволствие да гледа матч. Между другото, до сега всички сме големи оптимисти, като казваме, че имаме време да се обиграе отбора, да се опознаят, да се създаде един... Опасна атака на Митрогляд, нека да... Но дали това не е нос две острията? Смисъл, това няма ли да са две загубени години за хора с опит, като Тимонов, Манчев, Данчо Минев? Ами... Със сигурност не е едно и също да играе срещу Левски и ЦСКА и срещу Димитровград и... Да, верно е, но пък те са достатъчно големи хора да преценят къде искат да играят. Наско Пърдов да видим сега, избърза с удара, може да навлезе още да комбинира с Васко Гуджев, който влизаше отляво, но мисля, че тук вече желанието за отбелязване на гол се превес пред правилните футболни действия. Смяна в отбора на Димитровград. Минута е 60-та. Ще бъде номер 17. Димитровград, играта на футболната на 17-ти, Георги Христов, добивач номер 17-ти, Сеид Сеид. Да, може би чухте, в играта номер 17-ти влиза Сеид Сеид. Играта напусна номер 18-ти Георги Христов. Наско Курдов е в атака. Чудесен пас към Данчо Минев. Отново Курдов. Николай Манчев. Върсиха засадата, но няма кой да даде. Светло Сенов се прибори за топката, чудесно. Добър мач на Сенов днес.
Николай Манчев не успя да намери добре Аргиров и тъч за Димитър Горан. Цяло в група, мисля, че добре се справят, поне за сега. Или може би за пръв път ми се случва да подкрепям отборът в челните места в класирането, и който само побеждава и не ми остава време да мисля за съдиите. Таланта от Македония, братя на Вятъра, Илиан Христов. Ами тренира с отбора и не влиза да играе. Не остава нещо място в него, за него в стартовия състав. Интересното е, че дори при смяна на треньорите, знаете, че от началото на втория полусезон треньора на Ботев е Коце Видово, но и той продължава да не дава титулярно място на Христос. Вероятно, тренерското ръководство има много сериозни основания за това. Това е неприятното, когато идват качествени и все по-качествени футболисти, че млади таланти, на които се възлагаха големи надежди, отстъпват на местата си. Позицията на Илиан Христов е по дясното крило. В момента по дясното крило, всъщност от началото на пролетния полусезон, виждаме четвърто се залага на Светла Сенов. А Светла Сенов не е от новите. Вижте, мисля, че тук просто Илиан Христов не е достатъчно убедителен в тренировките. Но и това, което казах, е точно така. Със сигурност работата на Коце Видов е много деликатна в случая, защото той, освен да тренира отбора, може би трябва да се проявява и като добър психолог, за да контролира настроението, съблеканието и отношенията между футболистите. Наистина е точно така, но аз имам пълно доверие на Магиосника и на Марин Бакалов, така че сега поне се справят перфектно с задачата. Въпреки всичките клюки, интриги и плюене, които се изляха върху тях и продължават да се изливат от определени места, те си вършат работата перфектно. Ами, това, че собственикът на новото акционерно дружество Цветан Василев даде пълен карт-бланш на сегашното управление на Ботев Пловдив да започне подготовката за Б-група. Знаете, че в управителния съвет на акционерно дружество ще влязат 4 души от сегашния управителния съвет на сдружение Ботев Пловдив, плюс Юли Попов, който вероятно ще бъде наблюдателя за, от страна на Цветан Василев, но в крайна сметка решенията в всякакъв аспект ще бъдат взимани от сегашното управление на Ботев Пловдив. Това си беше едно добро решение. Няма никакво спор по въпроса. Ако бяха пуснали някакви парашутисти или да смениш треньор при положение, че той е докарал тези футболисти, че те нямат загуба от началото на... Както са събрани, щеше да е всичко друго, но не е правилен ход. Ами нека да приемем, че това е доказателство за... за сериозни намерения. Сериозни и чисти намерения. И чисти.
един инвеститор. Абсолютно, един човек, който много уважа. Да видим сега какво ще стане. Нас Кудов спрямо. Забави се, прибрах си. Правилно изчака, защото пък само Тодор Тимонов беше наблизо срещу петима или шестима футболисти на двете време. Така, наистина прав си, водим 2 на 0, съгласиме. Няма се къде да бързаме. Ласко Кучев остана на топката и възможно за контратака може би на Димитров град. Не се предават, не са се предали, не са се прибрали в тяхното поле. Опитват все пак, доколкото им стига силите. Ето отново добър пас. Чудесна атака да се опитаха да направят Димитров град. Резултатът е само 2 на 0, нека да припомним, че макар превъзходството на Ботев е огромно, резултатът като футболен резултат 2 на 0 не е кой знае какво. Това е преднина, която може да се навакса за броени минути. Мине чудесен пас от Насенов, той веднага към Гуджев. Гуджев ще го да видим. Опитан Слава беше това центриране. Все пак се опитва да поправи грешките си и се бори до последно Ласко Гуджев. Трябва да се отбелязва тези неща. Тимоно поспя да открадне тази топка, но за малко защитниците на Димитроград прави погрешка си. Но до центъра, до там стига възможности на гостите. От последните 15 минути прави впечатление, че на няколко пъти Наско Крузов се озовава на позицията на Тодор Тимонов, а пък Тодор Тимонов обратно на неговата. Тоест Тодор Тимонов като че ли в един момент умишлено заигра на ръба на засадата и като типичен централен нападател, а пък Крузов се измести. Чудесен пас на Тимонов. Сега великолепен пас към Аргиров. Търси Васко Бъджев. Удара далеч. За малко. Ама отговарно след това рикошет. Много приятно. 67 минути. Игра на стадион Христо Ботев. Ето отново опитват все пак да атакуват с Димитров. В никакъв случай не са се предали. Тези момчета не знам защо са толкова назад в класирането. Аз назад, аз не съм проверил на кое място точно са. Аргиров до тъчлинята се опитва с трикова да изведе Светла Сенов, не успя. И сега Николай Манчев. Мисля, че Васко Гуджев не беше застанал, но топката беше насочена към Наско Крузов, който определено беше за защитата на Димитровград. И в 68-та минута на срещата смяна за в отбора на Димитровград ще влезе номер 9 Кристиан Митев. Кристиан Митев ще замени номер 11 Владислав Озунов. Към резервна скамейка на Ботев се запъти Ирфан Юсинов, който вероятно ще бъде първа смяна на Костадин Видалов за днешния двубой. Позаспа малко играта на стадион Христо Ботев и решението да се вкара бързото крило, мисля, че е най-логичното. Да видим на кой на мястото ще влезе Ирфан Юсинов. Димитровград заемат 11-та позиция в класирането. Имат 9 победи, 6 равни мача и 8 загуби. Така че при очертаващата се 9-та загуба ще им изравним тотално показателите. 9 победи, 9 загуби и 6 равни мача. Не им е от най-резултатното нападение. По-скоро защитата е силната им страна. Отбелязали са 32 гола, получили са 25. За справка само, Нефтохимик са получили 24. За още малко да статистика, Ботев са получили едва 9 гола. Ботев, на кое на място мислиш, че ще влезе Ирфан Юсинов?
извинявам се, Наско Курдов, защото според мен този матч не е във форма. Аз залагам на Тодор Тимонов. Да видим. Това е другия вариант. Тодор Тимонов, я съм позна, футболния специалист, не е особено доволен Лимонов от смяната. Неговата приятелка също, която е тук до нас на централната трибуна. Та не е ръкопляска на лица. Коце Видов поздрави Тимонов за представянето. С кой игра ЦСКА и аз написано тук и машините поседават? За съжаление не се интересувам от второстепенни български отбори. При мен също не може да дам отговор на този въпрос. Все пак мисля, че Курдов трябваше да излезе, Лимона имаше и още желание за игра днес, днешната среща. Теодор Караколев се върна току-що с нова порция снимки, които ще може да видите до вечера само на www.pod.bg. Охо! Уникално! Сега ще видим, със сигурност имаше да висава в тази ситуация. Според мен не. Тук Николай Манчев и наистина нямаше един министр така за... Никаква засада нямаше. За зрителите на стадион Христо Ботев и за тези, които гледат Бутра ТВ, уникално изпълнение на Николай Манчев. Да, че не открадна топката, този път съдията го дострашава. Десет и шеста минута на срещата. Ботев Пловдив Димитровград 0-0. Доколкото разбирам, за известно време прекъсна сигналът на живото предаване. Става с новото светлино табло, обещано от фирмата Дани Строй. Аз нямам информация, ти имаш ли? Темата е много дълга. Ще кажа, че нещата се оказаха майчени за такива, които изглеждат. Но ще запазим мълчание още известно време. Кажа само, че собственика на Дани Строй, Даниел Димов, обеща и на екипа на сайта да работим заедно, но до този момент няма никакво нищо подобно.
Николай Манчев, много добра възможност за Ботев Пловдив. Светло Асенов, Светло Асенов чудесно се простете грешката. Машино! Какъв пропуск на Ирфан Ясинов. Нападение и топката притежание на гостите Димитровград, а трибуна изток ври в този момент. Последното разбъркване и опасност пред вратата на Димитровград събудиха феновете на Ботев. Ники Димитров. Байрев към Курдов. Курдов се опита да изведе Ирфан Юсинов, безуспешно. Девета минута на срещата. Хубаво си беше ясен, когато си имахме кабинка. Си беше подредено. Да се топля поне времето по-бързо. Да... Поне този недостатък да се преодолее. Ето го човека, за който се притесняхме, защо не е титуляр. Подготвя се да влиза на смяна. Точно сега влезе в резервната скамейка. Предполагам, че запли чанцове си, след което ще го видим на мястото за смяна. А пък току-що Данчо Минев предотврати много сериозна опасност по вратата на Бог. Получаваме въпрос дали нямаме кабинка. Ми нямаме кабинка, бутнаха ни. Бутнаха и двете кабинки. Бутнаха и двете кабинки във връзка с ремонтите на централната трибуна. Сега сме наместени и ние тук с всичката техника между випаджиите. Петър стане в царицата на извърши нарушение срещу Армандо. Също тези хора, които вече останаха на резервната скамейка, въпреки че ми е приятно с мен да бъда, определено Армандо е по-възрастни и по-опитния страж. Нищо не опречи, той между другото на колко година? 32-33. Ще тренира или като още 5-6 години, докато се пенсионира Армандо и после той ще е титуляр. Трябва да има приемственост. Аз приемно, ако съм един резервен вратар на Ботев Пловдив, ще си убивам от кеп. Четвъртия съдя Камена Георгиева. Камена Георгиева.
ще извърши така чаканата смяна от екипа. Влиза брата на вятъра. Македонското чудо по дясното крило. Илиан Христов. Илиан Христов номер 11. Предполагам, че да, да. Светла Сенов. Целият студент отново го аплодира. Харесва го хората, момче. Силува земята, кръсти се. В случая мисля, че аплодираха също така и Светла Сенов за доброто му представяне и за чудесния гол, който прави. Ето го Илиан Христов. Виждам за това, че върши. Спирането му обаче не беше добро и... Сега Васко Гудев, нетипично за него. Веднага там където е топката, Попин Долко прави грешки. Това прави впечатление. Видят греши и се отказва и се върна последно. А сега опасност пред наказателното поле на Ботев. Да видим как ще се развие атаката на Димитър Гърчани. Успяха да държат топката в полето. Центрирани е го в удар. Да. Васко Керезиев има наблюдение върху хората, които чуват оценки на централната трибуна. Кажи, Васко. Беше разговаряно наскоро, миналия месец, с общината да се спре продажбата на семки пред стадиона, което е първо в разрез с извършването на търговска дейност. И второ е много, много грозно пред този клуб, пред паметника на стадион Христо Ботев да се продължава да има малки сергии с продажба на тези артикули. Хиляда пъти сме правили забележка на СМКДЖ-ите и на полиса да престанат с тези продажби. Най-малкото и в интерес на клуба, е тези семки и всички други артикули да се продават изцяло и само от клуба, за да може тези пари да влизат в касата. Така че умоляваме, знам, че много малко фенове ще го чуят това нещо, е да не купуват семки, води, дъждоба или каквото ще да е от хората, които правят цяло това нещо. Аз в допълнение ще кажа, че не прави добро впечатление, че на централната трибуна на стадион Христо Ботев, която е изцяло обновена, изчистена и в много приветлив вид, масово се чопля семки и се плюе навсякъде. Но това е част от българския футболен менталитет на феновете. Едва ли може да се обвинява някой. Не знам дали има рецепта за... Току-що имаше гол, но в задната врата. В смисъл, в резервната врата, която стои зад тази на гостите. Най-после една засада и за Димитровградска атака. Петър Станев беше от засада. Рухалчето загрява, дали няма да го пуснат и него в игра. Талисмана на Ботев. Имахте възможност да гледате интервю с него в Асеновград. Илиан Христов, но не чак толкова мисля. Успява вратаря Чевдар Камов
да овладее топката. Да хване направо сърце. Аз Наско Гурдов със съпруг нищо не го запомних в този матч. Дано да ме оправдае сега с тази атака. Спокойно, много стрима човека. Интересна смяна се приготвя, се подготвя в Ботев. Васко Василев е край вторичната линия. И сега Николай Манчев към Маргиров. Това е Елен Христов, естествено. Вече Васко Буджев не беше най-силният матч днес, но отново игра с огромно желание, със сигурен, ще бъде аплодиран. На негово място влиза Васил Василев с дълба. Аз ще става за малко комментаторски микрофон за ръкопляска на Васко Буджев. Трибуна Исток скандира Васко Василев за удоволствие на своя любимец, който ще изиграе последните 2-3 минутки от срещата. А пък тук е интересен факт в момента на терена за Ботев Пловдив играят 4-ма централни защитници. Това са тези, които започнаха матча, Владо Байрев и Ники Димитров. Пред тях Рахов, който започна матча като опорен хав, но през есенния полусезон беше централен защитник. И сега и Васко Василев. При влизането на Васко Василев Ники Димитров излезе по-напред и взе място на Васко Буджев. Ето го и последният сигнал. За съжаление Васко Василев ще не изиграе 2 минутки. Както и да е. Честита победа жълто черни фенове. 2-0, Ботев Пловдив срещу Димитровград след голове на Светла Стенов в 29-та минута и на Тодор Тимонов в 34-та минута. 2-0 за Ботев Пловдив. Наистина странен край на матча. Ботев победи, това е вашето. Надявам се да бъдете отново с нас, да сте останали доволни. Васко Киржиев иска да каже нещо. Искам да напомня, което има възможност и иска да присъства на всички свързани с футболиста на клуба. Може да го направи понеделник или вторник, в зависимост от това как са организирани срещи, от 7 часа от кафето до второ районно управление в Тетал Мареша. Това е новото кафе на Центрум Крю, което е изцяло фенско, на 3 етажа и е, мога да кажа, че е много много кафе. До това момент имам 4 срещи с нас, който отбравяха Васко Гуджев, Армандо, Васко Василев и Бетя Байрио. Са били гости, са получили сравнително добри срещи. Не мога да кажа до оценката, който ще бъде гост на осенщи в кафето. Но да знаете, да имате готовност, да следите информацията в Facebook и в форума, както е Пултес, за да може всеки, който иска да се докосне до футболиста, да го направи това нещо. Видяхте как Данчо Минер взе на ръце своя племенник.
от мъжа на жена си. Е, това са хубавите неща на стадион Христо Ботев. Виждам, че вече батерията на нашия лаптоп е на път да падне. Чудесна победа. Ботев продължава да води с един куп точки. Ще се видим другата неделя. Само Ботев.